Тренировка, без да се влага. Да, заедно там. Аз обръщам с него на Вакарел, да. А вие продължавате двамата. Вие до... бати стиковката. Те са тръгнали 12, поне 45 минути, още 15 минути. Да, ще караме лекичко на там. Да. Аз няма да такова. Ще му цепиш вятъра. Бацка! Имам поръчка от жената за тебе. Познай! Още една скараме. Не! Ами... Вътре в чекмеджетата на камерата, на хладилната камера отдолу, продавате като аксесуари едни рафченца такива за леда, дет се слагат. Сетих се, да. Сети ли се? Сетих се, да. Две такива. Две такива, добре. Ще ти кажа цената и ще оправим. Каквато и да е цената, направо ги взимай. Добре. Две такива рафчета. Мотора къде е? Виж бе, всички сме с СРС-та бе. Гатичето е вътре, бе. Ай, продължаваме, защото... Всички сме с СРС-та, така че... Къде е? Трябва да вземе станцията, сериозно ли бе? Що? Само да вземе вода. Да взема вода. Добре, айде, аз ще ти пиша... А ти модела го знаеш? Модела беше, да, с голяма камера отгоре. Дума както е чекмеджето, Да, се закача се отстрани, да. е толкова дълбоко. Да, и сетих се. И едни табелчици, които се слагат отпред на чекмеджетата, едни табелки за плодове, зеленчуци и такива, с номерцата. Само дето са с картинки. С картинки. Това трябва да го